игрите, да. И то в съвременната им форма. Едно време помните, може би, младите не. Имахме си криеница, ръбче, народна топка, беседки в парка и колелета, с които обикаляхме, играхме на дама, на стражари, на паши, какво ли не. А пък днес съвременните игрални площадки на децата са в виртуалното пространство и носят имена като Discord, Twitch и Steam. Какво не знаят родителите за онлайн забавленията на децата си, ще разберем сега от Милен Стаматов в поредицата Виртуален свят. Здравей и добре дошъл. Бата Милена, здравей. Здравей, бата Милена, здравей. Колко различни и отделени са тези светове? Света на родителите и света на децата, по твои наблюдения? Ами, оказва се, че са много сериозно отделени и новите игрални площадки, те хич не са нови. Но е добре, ако следваме на Йода думите, че страха води към тъмната страна и незнанието води до някакви невероятни фантазии, колко лошо и апокалиптично може да бъде от тази страна, добре е да ги разсеем. Както и двамата съвсем правилно казахте, новата игрална площадка на децата е предимно в две от платформите. Едната, първата, се казва Steam. Steam е едно изключително интересно място, което нямаше да бъде възможно преди 10 години, примерно, или преди 15. Всъщност преди 15, защото той има 10 годишна история. Да. Защото интернетът беше слабичък, нямаше как да се свалят игри на собствените компютри на потребителите и нямаше как да се играе с толкова много хора. Всъщност, манията по Steam започва тогава, когато мултиплеерите онлайн започват да стават супер популярни и всъщност виновникът за това е точно създателя на платформата Steam. И за да стане интересно и на родителите, винаги трябва да има история, в която да стане ясно, че това не се е появило от само себе си. Господинът, Гейб Нюъл, всъщност е работил правил Windows. И след като приключва с тази част от кариерата си, става милионер, отива и прави платформа за онлайн игри. И всъщност преди това прави компания за игри и пуска, може би, една от най-популярните неща на света, играта Half-Life, отварят кода към потребителите и един фен прави Counter-Strike. Ето тук вече всички, които са играли и са се стреляли онлайн, както се казва, им светва червената лампичка. Гейб Нюъл е човека, след което, след успеха на, разбира се, на тези две неща, той решава да направи Steam. И сега вече сигурно е милиардер. Вече е милиардер, да. Да, отдавна. Отдавна. Но това е наистина много интересно място за геймерите, защото там разнообразието, съдържание, нали, всички видове игри са безбройни. Огром. Буквално хиляди. Много лесно става да комуникираш с хората и да играеш. Нали, от една страна звучи съвсем приятелски, готино, деца си играят. Но има ли червени флагове, така да кажем, или някакви опасности, които дебнат децата в тази платформа, да речем, за които родителите не знаят? Принципно няма, и пак казвам още един път, че цитирам този популярен герой в научната фантастика и в филмите Йода. Страха води към тъмната страна. Значи човек трябва да се информира и да разбере за какво става дума. Принципно в платформата има две основни неща. Игри, които да играете безплатно, и такива, които да си плащате. Ясно е, че когато си плащате, ви трябват някакви средства за това. Нали? Едно дете на 14 години няма как да си плати с кредитна карта, без да знае родители, освен ако няма някакъв проблем вътре в семейството. Но така или иначе, играенето онлайн отдавна надмина самотата на компютърния геймър. И всъщност, докато играят особено онлайн мултиплеер, играчите си контактуват. Специални слушалки, специални микрофони. И всъщност, обикновено са групички, които са познати. Mm-hmm. Ето, Сашо играе игри и знае много добре, че се събира с петима приятели в 11 часа и започват. Те си говорят, и часа те се месвят. Оцели ги часът. Така, ами, защото някой ляга да спи, друг заспива пред телевизора. Да, да. Сашо играе игри, и аз съм го правил, така че този път ми е познат. Но теоретично всъщност е напълно възможно да си общуваш и с хора, които са на другия край на света, които ти ни най-малко не познаваш, освен през тяхната онлайн самоличност. И теоретично не можеш да си напълно сигурен, доколко тя съответства на реалната. Точно, нали? Така, абсолютно възможно е. В момента върват кадри, примерно, от една игра, която децата в никакъв случай не би трябвало да играят. Коя тя е изключително интересна, много популярна, много дълго очаквана, но тя е за възрастни. Mm-hmm. Cyberpunk 2077. Това е наследник на една бордова игра от 70-те години или 80-те. За тези, които не знаят, бордови игри много приличат на Не се сърди човече, но нямат нищо общо. Много игра. Настолни игри. Много по-сложни са от това.
Много има специални сценарии, има обикновено водещ, който ги така води играчите през играта, но тук става дума за нещо, което играчите много отдавна очакваха, и това е отворен свят, така наречен отворен свят. Влизаш в тъмния град, и аз съм облечен в тъм днес, в Night City, като един герой, който преживява, както обичайно има някакъв катаклизъм, преживява някакъв особен проблем, и попадаш в една антиутопия, в която наистина насилието и всички забранени, всички забранени за неща, там, за да не ги казваме, секс, са там. Да. Точно така. Добре, Steam е ясно. Друго, Twitch какво става? Така, в Twitch... Родителите са чували Twitch. Twitch какво Twitch? Ами всъщност то беше логично да се появи подобно нещо. Знаете много добре, че има страшно много хора в интернет, които снимат как играят. Се самоснимат. Така, наречените стримари. Стримарите, точно така. И всъщност Twitch е стриминг платформа за това как ние сме изиграли една игра в интернет. Обикновено стои играчът в малко прозорче в някаква част на екрана. И коментира. Всеки може да и коментира какво прави. Децата обаче са луди на тази тема. Абсолютно. И гледат по YouTube, по това, нали, като лато, защото те ги вкарват и в YouTube, тие като няма Twitch, нали? И гледат като луди тези видеа. Знам. Точно така. Да, ти знаеш, освен и аз знам. Това, ти си говорил... Тинейджери, моите малки ги гледат тя. Ти си говорил, Сашо, най-вероятно, доколкото си спомня, че има такива геймери, които станаха мултимилионери от видеа. От просто играене на игри. То не е хич, просто това играене на игри. Не, и е сложно на цялата процедура да го монтираш, да го направиш интересно. Точно така. Нататък. Сега не е само в Twitch, обаче няма само и единствено геймплей. В смисъл как играе играча, някои от любимите си игри. Има и други неща. В смисъл на хора, които пеят, свирят на някакви инструменти. В смисъл доста е разнопосочно. Т.е. предимно е игри и музика. И все Но може би пак... това, което родители трябва да знаете, е там момента с плащането. Ами да, обикновено. То не е от вчера. След като идеята ти е да предупредиш и да отвориш е от очите. Да. Значи при всички положения просто трябва да, както обичайно във всяко едно нещо на света, трябва да има комуникация, трябва да си говорят. Значи децата крият тогава, когато някой им забранява нещо. Очевидно. За да могат да го направят сами. Не, обясни за какво се плаща. Ако така, обикновено са абонаменти. Принципът е винаги такъв. Или, както е в случая с Steam, могат да се плащат игрите. Да се купи играта. Сега най-хубавото от всичко е, че има тезата, затова и влизат там малките и непълнолетните, защото има безплатни игри. Нали, но безплатните игри за щастие, тъй като и тези хора все пак спазват законите, в тях няма нищо толкова страховито. Въпросът е, че за да гледаш част от това съдържание, трябва да си платиш. Нали, така? Доста някои, голяма, някои неща. Някои неща, някои неща. Доста голяма част са безплатни. Са а пак, Дискорд какво да е с две думи сега? Дискорд всъщност е нещо, което не е познато в държавата до толкова, освен на по-младото поколение, особено на родителите им, които всички са в месенджери и в други чат програми. Дискорд са сървъри и чат стаи, в които много лесно и много така по-забавно за учениците и за по-малките да общуват помежду си. И всъщност, тъй като Дискорд позволява именно през Дискорд, докато играеш някаква игра, примерно в Steam, да общуваш с екипа си, точно за това и всички те са там. Да. Значи нито Фейсбук го позволява това нещо, нито някоя друга платформа. Там също дебнато обичайните е опасно. Сега там също всеки може да си направи акаунт. Така че не е необичайно да има хора от различни възрасти с... смръсни помисли. За съжаление, някои смръсни помисли, да. Но в крайна сметка, пак казвам, разговорите са нещо, което оправя нещата. В семейството. Да. И е хубаво, родителите знаят все пак, това са основните платформи, които се ползват, просто да прочитат по изречение. Добре е да влязат, има информация. Значи нямаме никакво извинение в 2022, да кажем няма информация. Напротив, има на всякакви езици. Но общо взето са безопасни места за нашите деца. Не е страшно, да. По-скоро е забавление. Малко прекалено, че е страшно. Забавлението е повече от страха. Благодаря ти, Милена. Очакваме следващия четвъртък продължението, в каквато посока решиш да ни водиш из виртуалния свят, който заема все по-голяма част от живота ни. А вие останете с нас. След малко се потапяме пък в света на киното. Пак един виртуален свят. Доста интересен. Като на кино. В навечерието на Киномания среща с актрисата Дария Димитрова за ролята и във филма «Майка» и премиерите на голям екран.